Честно да ви кажа, резултатът ме удовлетворява, но не съм особено доволна от играта на отбора. Предвид предишния матч с Локомотив Пловдив, мисля, че така момичетата изиграха доста добър матч. Днес, може би, времето беше прекалено топло и момичетата бяха малко отпуснати. Не влязоха в началото на матча, както на мен ми се искаше, но определено след това, след първите 30 на минути, смятам, че заиграхме по-добре, направихме някои промени и вкарах хубави голове. Резултатът ме удовлетворява и ме радва. Можем ли да кажем, че са се отпуснали, защото предкусват поредна титла? Вероятно и заради това, но типично по-български, когато се представим добре, следва, дали ще е в футбол или някой друг спорт, направим нещо хубаво и след това, естествено, не се представяме по най-добрия начин, както е било предишния път. Какво очаквате? Остават малко кръгове до края. Надявам се да спечелим всички оставащи мачове до края на сезона от първенството. И естествено, предстои мач и финал за Купата на България. Още един изключително важен мач, така че ние се готвим мач за мач и чакаме и последния, който ще бъде финал за Купата. Евентуално участие в Шампионската лига, как ви се струва? Надявам се да се представим достойно и да представим не само отбора на НСА на клубно ниво, ами нашата страна България. Чакаме жребий в края на юни и се тегли жребия за Шампионска лига. Надявам се да спечелим всички мачове до края и да станем със сигурност шампионки и се надявам да се подготвим по най-добрия начин, така че да който и да е съперника, да се представим на ниво и ако можем да спечелим първия матч. Очаквате ли някой да ви събори от трона следващия сезон, да стане малко по-интересно? Аз постоянно казвам в интервюта, че женският футбол се развива като цяло и смятам, че и в България последните години се прави доста за женския футбол. Повече хора започнаха да обръщат внимание на женския футбол и така много отбори вдигнаха нивото си, както спортно-технически, така и чисто финансово. Намериха се така и доста спонсори в част от отборите, които дават финанси и това е един стимул за момичетата да продължават да тренират и да играят, тъй като знаете, че в България женския футбол е на аматьорски начала. И реално аз се радвам, че те момичета проявяват така любов към спорта и го правят безкорисно, без да по-голяма част от тях да взимат каквито и да било заплати.